Последно време, докато тренирам, забелязвам тенденцията, докато се говорим с момчетата, че който се хване приятелка от Пловдив или София, най-вече в София е този синдром на голямата ферма, че хванеш ли се момиче от София, софиянка, или живяла доста дълго в София, преди да се запознаете, те са като запечатани, като залепени за столицата и не могат да мръднат колкото и тяхния мъж, тяхния приятел да ги натиска. Затова е много важно, масово за мъжете. Ако се хващате жена от София, още в началото говорете за това нещо, защото е много важно. Особено ако имате за цел да избягате от матрицата и да сте в някоя каштурка, в някоя гора, някое село или било това в по-малък град. В началото и говорете тия неща.